За една година токът на борсата поскъпна почти двойно. До края на месеца всички бизнес абонати трябва да имат договор с търговец на ток. Виктор Минчев от Асоциация Свободен енергиен пазар. Новите мерки на правителството в подкрепа на бизнеса. Анализ на Румен Галабинов. Запазената марка Марио Гаврилов, 24 юни от 21 часа.